На мен е много забавно. Ами от друга страна знам, че трябва да бъде сериозно и точно. Трябва да заболи. Моя задача е да докосна до това его. Защото ако играе, той не става. Трябва да докосне така. Дрън! И това е моя задача. Добре. Много добра, Калина. Няма такова. Стоиш си и траеш. Супер. Това е правилно. Това е правилно състояние. Работа със себе. Не това, че просто стоя и трая и съм наранен. Аз не трая наранеността. Аз правя процес на обръщане от желание на получаване, желание на отдаване. Това е всъщност този процес. Аз осъзнато работя с его. В този смисъл трая. А не в този смисъл, че аз съм обиден и сега потискам нещо в себе си. Това не е правилна технология. Нищо не потискам. Нищо. Наблюдавам, работя и превключвам от едно на друго. Има ли някой въпрос? Няма. Да. Значи в този случай, когато ми изгонихте, нали, експериментално. Да, разбира се. Аз седнах, че в живота става. Седнете, ако сте изволени, седнете. И съм ядосан и така нататък, нали? А трябваше, значи, ако намирам, трябва ли да правя равна сметка, дали съм грешил или не съм грешил и тогава да реагирам или какво да правя, по какъв начин? Още един чакам да върка, просто малко се отплякат тук. Да, въпросът малко е... Значи, по такъв начин, случва се в живота. Изгониш ми, аз трябваше да видя дали съм грешил, правя ли равна сметка на моята работа и дали съм грешил или не, или просто трябва да се съобразявам с тебе, щом ти си ръководиш тези неща, и да мълча и да се гласа с това нещо. Трябва да разбереш, че щом нещо ти изхвърли някъде, има причина и тази причина не в този, който ти изхвърля в теб. Само това трябва да разбереш. И трябва да търся тази причина. И трябва да търся тази причина. Добре, сега къде? Пробваш. Къде? Какво? За този смисъл ти представяш да бъдеш обиден, не знам какво, всички тези ненужни неща не мислиш, пробваш да разбереш какво, защото аз тук ти подсказвам какво. Да. И тук явно, ако има запис, то явно ще се вижда, че има защо. Да. Нали? Но тук е много хубаво какво. И това е пак проява на Твореца. Че в живота няма такова нещо, човека го изхвърлят за винаги. Винаги му дават шансове. И още, и още. С това сте нали, натам, насам. Давате, нали ли, добри. Натам, насам. Между другото, само мъже ли бяха изхвърли? Няма други. Това е мъжкото е по-трудно. Мъжкото е по-трудно, то е принципно. Защото понеже се налага да се бориш с живота, нали, да бъдеш борбен и понякога тази борбеност тя се обърква с това как трябва да превземеш пространството. И ако има тези обърканости, ако те, особено те обикновено на база на егото, за съжаление става така, че вместо да получиш резултат, напротив, го губиш. Но повече чувство хумор. Това, което ми в хареса, ти имаш чувство на хумор. Ти така, бързичко, добре, дори да спориш, но има в теб този момент, когато по-леко възприемаш нещата. Според мен за това си трябва да си доста успешен. Разбираш, тази лекота помага. Виж?